Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Euro Truck Simulator. Не съм играл играта повече от година, а това кормило също не съм го пипал. Нека си изберем задача. Естествено ще изберем тази, която ми дават най-много кинти. Как се палеше това нещо? А, добре. Запалих. Нека потегляме. Опа. Какво карам аз, бе? Мале! За една бройка се бях ударил. Тръгваме доста зле. Нека видим обаче как ще се справим. Чакайте, че съм махнал ограничителя. И да не се обърна. Ще си караме ето така на 6-та. Оле-ле, оле-ле. Тук закача. Мисля, че уцелих пътя. Или пък не. Ето тук ще заобиколя за всеки случай, че нататъка не се вижда какво има. Мале, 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 как тресе само! Да ти се не види и тирчето. Така! Засилваме се! Защото е време за изкачване. Как мога да разбера още колко километра ми остават до финалната дестинация? Нямам идея. Този тук завой е малко по-каден, но безпроблемно излизане. Ето че най-накрая ще бъдем на път. Ох, и този път се оказа черен. Добре. Нека превключим. И с колко карам в момента? 48. Малко бавно превключвам. Но все пак скоростният ми лост е отляво и с лявата ръка действам малко по-бавно. Ще се научим. Оле-ле, оле-ле, оле-ле. Малко минавам ограничението. Но какво да се прави? Трябва да доставя това нещо, което карам. Вече забравих какво е даже. На време. Оле-ле, оле-ле, оле-ле. Какъв е този път, бе? Леко се ударих аз. Така, чакайте да включим на неутрална. Какво направих? Упси. Добре, потегляме. Мигач. Как се даваше? Нямам идея. Така, спираме, за да се огледаме. И потегляме. Няма никой. Мале, мале, мале. Това завръщане ще бъде малко измъчено, но така е в началото. Набираме скорост и само чакам момента, в който ще се кача на магистралата. Опаля. Когато си на 11-та и караш с 50, вау. То някои коли на 6-та не могат да карат с 50, то нашият тир на 11-та. Но това е нещо нормално за тия тирчета. Така че... Оле-ле, здравейте колички! Надявам се тук да няма камери на този път, защото вижте с колко карам само. Трябва да си следя и горивото, но мисля, че ще ми стигне. И да пазя да не обърна багажа, естествено. Мале, представяте ли си, ако си бях сложил и VR-а, това трябва да го направя някой път. Виртуална реалност плюс кормило и не знам, аз направо се прехвърлям там. Спирачка! Да ти се не види. Карай, бе, бастун! На 6-та. Оле-ле, ще гръмне двигателя! Боже господи, защо съм на неутрална, бе? Мале, мале, мале. Добре. Давайте да го настигнем и да го минаваме. Защото този изглежда, че ме бави. Така. Давай на 10-та. Има ли някой? Няма ли някой? Не знам. Опа. Минах го. Красота. Справям се чудесно. Поне така си мисля аз да е. Имаме още конкуренти. Трябва и тях да издухам. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Малко трудно ще ги издухам обаче. Има твърде много коли. Оу, тук сега влизаме в някакъв град.
И мале, ама и стола ми се мърда назад. И аз такъв набивам спирачка и педалите ме блъскат. Чакайте бързо да върнем. Оп, готово. Освен да го изгъся сега, за да не хъба гориво. О, полиция. Ей, потеглих назад. Така, най-накрая потегляме. Казва дупка. Айде бе, карай бе, карай, ще те блъсна. С 30. Тук аз сега съм на... аз съм на спирачка тук сега. Стоп. Трябва да измисля нещо с този стол. Я да го спустя малко по-надолу, за да видим дали така ще бъде по-удобно. Трябва да се науча и да си давам мигачи с тези тук, дето са за скоростите, не става отзад. Добре, потегляме. Опала! Чакайте, трябва да си направя захода, за да успея да взема завоя. Ето така. Газ до дупка! Тук ще гледам малко повече да спазвам ограниченията, за да не ме таксуват. Ето така. С 43. Всеки възможен светофар в този град ме хвана. Пу, да му се не види. Поне се радвам, че магистралата е пред мен. О! Опа, ще съжаляваш, пичага, ама аз малко по-бавно тръгвам. Така, сменяме. Дори не пуснах гаста. Опа, айде на 11-та. О, каквото и да става, този светофар го минавам. На жълто. Писна ми просто да чакам. Чакайте да внимавам с ограничението, че тук е... А, добре, вече мога да си помпам. Каза до дупка. Ще карам и в двете ленти за по-сигурно. Тук сега трябва да намаля обаче малко, защото ми предстои един огромен завой. Ми да върнем на 9-та, да речем. Ето така. Ограничението е 40. Добре, ще върна на 7-ма. Ама ако това пич кара така, ще бъде малко трудно. Добре, не изгубих толкова скорост. И най-накрая се включихме на магистралата. Найс. Така. Сега, знаете, педала до дъно и газ до дупка. Колко часа стана? 15:55. Добре. Имаме време. Ще направим доставката. А имаме... имаме и 123 км. О, този ме изпревари от дясно. Така ли? Добре, чакайте, се мина в дясната лента, за да не гледам. Ей, не, чакайте. Оцелих кога да мина в дясната. Тук тия неща ги много мразя. Сменяме. И почти сме на 12-та. Има ли някой отясно? Не, чисто е, минавам си натам. Олеле, влязох в аварийната. Чакайте, не мога да включа 12-та. Боже господи, какво се случва? Както ви казах, лявата ми ръка е малко куца. Но просто отясно няма къде да сложа скоростният лост и затова отляво. Добре, ето че вече набрахме скорост. Сега минавам тук и нека изпреварим този автовоз. Хоп, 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 хоп. Аз ще изпреваря всички. Тук имам бензиностанция. Пропускам я. Трябва да внимавам за камери. Чакайте малко да пусна гъста, да не взема да се обърна от тази висока скорост. 79 км. При ограничение 80, аз карам със 130. Ей, страхотно. Само да не ме таксуват. Камера. Минус 160 евро глоба. Плюс че тук имам малки затруднения с някои от завоите. Ужас. Почти обърнах тира. Вау. Е, това е. Добре,
Имам 5000 евро. Една глобичка. Няма да я усетя. Пази се, бе. Рейшчо. Краш! Кво? Как, бе? Никой не съм ударил. Пу! Още такси. Личи си, че съм забравил да карам. Нищо да е. Ще си върна тренинга. Разкарайте се! Аз съм царя на пътя. Ей! Мини Купър ли си? Кво си? Разкари се! Майко! Да ти се не види. Е, са ще настигна. Е, са ще... Спирачка! Щях да объркам пътя. Добре. О, боже, боже. Добре, че го видях. Аз тръгнах да изпреварам такъв. И в следващия момент гледам на картата, че трябва да завия надясно. Опси. Леко закачих някъде. Хайде да карай. Мале, мале, мале. Колко напрегнато беше това каране само. Ами остават едва 15 км. Ще приключа. Не. Тук съм надясно. Ау! Това не беше добре. Палим отново. Обаче се ударихме много лошо. Имаме 6% демидж вече. Ех да му се не види. Не прецених. Абе, разкарай се от тука, бе, закачих някъде. Оу, и на маркето вече е 2% демидж на ту. Ех. Потруших си тира. Нищо да почти стигнахме, това е важното. А пък от следващия път вече мога да му сложа ограничител. Или поне да се старая да спазвам ограниченията. Защото ако ги спазвах, нямаше да се стигне до тук. Ето така. Влизаме насам. И... Ето че стигнахме. Така. Айде още мъничко. Угасна ми. Айде де. Потегли. Супер. И Enter. Ще ми даде 40 XP, ако го оставя където трябва. Ами добре. Нека се заемем с тази задача. И къде по-точно трябва да го оставя? Някъде тук. Окей. Ето там. Ще се опитам да го вкарам точно. Оу! Ама той е назадна. Добре, абе, горе-долу ето така ще стане работата, чакайте. Оп. Спирачка. Enter, колкото толкова. Имаме damage penalty. Няма що. Оу, аз съм нюби. Добрата новина е, че успях да я доставя. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да гледате още Евротрък Симулатор, може да влезете в линка долу в описанието в Twitch-а, защото когато съм на живо, също ще играя на тази игра. Ако клипа ви е харесал и искате още, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!